Кмета на Куманово Максим Димитревски и журналиста Коста Филипов. Добре дошли на Триумф. Добро ви, най-добро. Господин Димитревски, как да не започна с вас, като вие без проблем стигнахте до България, а всички българи, които искаха да стигнат до Скопие днес, май не успяха на границата? Па стигнав затоа што не навредував полицајци, не бев агресивен, се однесувал културно европейски. Никој не ми направи никаков проблем. Доколку се работеше за таква група, верувам дека немаше да има некаков проблем. Но првин сакам да ви дадам еден подарок. Така ли? Какво Од е това? мене, лично за вас и за вашата емисија. Благодарно што ме поканивте и што ќе имам вечерна можност да обштам на ова многу битна. Кажете, какво представлява това, което показваме? Тоа е грбот на општина Куманово, кога славиме 5 века од постоење на нашиот град, кај што претежно живеат македонци, но имаме 10 етнички заедници во градот. 5 века. Няма, вклучувајќи и бугарската заедница. Значи го прославиме и тоа го изработиме. Благодаря ви много. Чакайте, че минахте и през много неща, с които сигурна съм ще искат всички, които са в студиото, да ги коментират. Кажете се една дума. Беше ли провокация от страна на охранителните органи на Македония да действат по такъв начин и да не пуснат българите? Не. Значи... Спирате тока на границата. Видете, секогаш ги слушаме изјавите на политичарите и велат сакаме да врвиме напред, а всушност тие се главната причина зошто врвиме назад и секогаш пред избори, во предизборниот период, особено тука во Бугарија, името на Гоце Делчев и односите помеѓу Македонија и Бугарија се користат во предизборна кампања, се собираат политички поени, а дали сакаме да одиме напред? Да, секако. Гоце Делчев е символот на македонизмот. Гоце Делчев е Македонија и Македонија е Гоце Делчев. Ние го почитуваме, го сакаме. Христов, като и тоа во секој кабинет. Само да видите как гледа, само да видите господин Христов с каква реакција. Јас го почитувам ставот на господинот Христов, но Гоце Делчев кажува за самиот за себе си што е. Хайде да чуем господин Христов, ако му дадете правото да говори. Да. Какъв е Гоце Делчев, господин Христов? Вие като него все пак праплеменник, вероятно знаете добре какъв е произхода му. Наш. Добър човек. Добър човек. Гоце е това, което... Аз съм роден 60 години след като той е бил вече убит. Това, което аз знам е, че той е бил много добър човек. И много хора са го харесвали. Той е бил лидер, който са го следвали много хора. И защо не го почитаме заедно? Защо днес не успяхме да го почетем заедно? Господин Димитревски казва наше. Вие казвате не наше. Мое. Сори, извинявайте много, ама... Той е типичен представител на нашият народ. И нашият народ по това време в тази част на Балканския полуостров е бил в тази ситуация, в която е бил. След там не съм историк, не мога да ви кажа, но доколкото знам, мисля, че след така нареченият Берлински конгрес там са се случили достатъчно лоши неща и тук първо идва съединението на княжество България с източна Румелия и после 7 години по-късно и в Македония щраква Морг, па после се го прекращават над Моро, па после над Моро ще направя някъде грешка. Не съм историк. От вас исках само да разбера, трябва ли да има общо честване. Господин Филипов обаче тук ще каже, как оценявате днешната реакция и това, което се случи? Тези мерки за сигурност в Македония? Да ви кажа правото, за толкова години, в които съм работил в Република Македония и толкова години, които следя ситуацията там отблизо, такова чудо не съм виждал. Бил Клинтън 99-та година беше след бежанската криза в Скопие. По-скоро отиде там в един бежански лагер да поздрави бежанците от Косово. За около 20 минути беше такова. Също имаше мерки за сигурност на такова нещо, като снощи и като днес. Всъщност от 3 дни насам е тази блокада на мястото на това. Не ми е естествено. На мен не ми е естествено, когато става дума между Република България и Република Северна Македония. Чухте ли господин Димитревски какво каза? Той каза, аз минах границата, защото не правих проблеми там. Предполагаше ли се, че всички българи, които трябва да отидат днес в Македония, ще правят проблеми? Когато беше направено съобщение, че е блокирала системата на граничната и не само на Девебер на Гюешево, ами на останалите 2 пункта при Благоевград и долу в Ново село. Цялата система е била блокирана. Само на вход обаче?
много внимателно гледах репортажите на живо, защото днес цял ден съм пред компютъра, гледах репортажите. Не се влиза в Република Северна Македония, от срещната страна се излиза от Република Северна Македония. Как тая система работи селективно, избирателно, да не пуска от едната страна, а пък да пуска от другата страна? И аз се питам, нашият министър на вътрешните работи, когато преди малко пуснахме тук в репортажа на Сашко, бил ли информиран в понеделник, когато беше в Скопие и се срещна с своя колега Оливер Спасовски, че в списъка от мерките, от мероприятията, които може би ще бъдат предприяти, за да се намалят рисковете от създаване на напрежение и провокации, дали е било подхвърлено, че може случайно да спре тока на границата. Тока да спре на границата, понеже вали сняг и така нататък. Това, което видях е, че министър е предложил генератори. Ако имате проблем голям с тока, да ви подарим генератори на границата. И снощи са вечерали заедно, пък би трябвало да му каже, слушай, като крайна мярка ние сме предвидели евентуално и това и това. Да са готови нашите хора. Срамота. Седи часове нашата делегация, за да може да се освободи там едно място, едно теренче, да се намали малко напрежението, за да могат да отидат. Но в крайна сметка никой не стига. Никой не стига до там. Но това е практика, която е част от техния дипломатически официален протокол за честване на 4 февруари и 4 май. Ако ми дозволите, аз би се обратил малко саркастично во стилот на Гоце Делчев, кога се обраќа на некои своји колеги, другари од организацијата и вели бугарин сум, саркастично, 100%. И аз така сега ќе кажам, значи од прозорец, од сонцето не го гледаме. Причината не е системот. Во Македонија доаѓаа политичари од Бугарија, не навредува. Ни кажуваа дека Бугарија е од Охридско езеро до Црно море, дека Охрид е најголемиот, најубавиот град во Бугарија и така натаму. Замислете реакцијата на македонската јавност. Зошто дојде до ова? Во континуитет македонскиот народ, македонската државност се навредува. А се вратиме на минатото, на кое ќе базираме и иднина, ќе го почитуваме минато. Јас бев првиот политичар во Македонија кој што одбележа заеднички датум од историјата, позитивната историја на македонскиот и бугарскиот народ. Борбата на Страцин. Првата година Иван Сечанов дојде, господинот председателот на Сдруженијето на воените ветерани на Бугарија, кажа целата вистина, дека Бугарија била фашистичка држава во Втората светска војна и дека таа војна е водена таму заедно со македонските партизани. Дозволете ми, за да се обезбеди. Какво направихте в Куманово? Премахнахте ли всички? Премахнахте ли обаче абсолютно всички надписи, в които се твърди, че България е фашистска държава? Да, ама јас не можам да ја менувам историјата, светската историја, не Бугарија. Во периодот 41-44 Бугарија е составен дел на фашистичката коалиција. Тези надписи обаче какво място имат? Какво място имат в град като Куманово? Вие само ми кажете какво място имат тези надписи в град като Куманово, чието знак ми подарихте току-що. Знаете што е резултат на таквиот режим на владење? Оваа книга само за мојот град. Над 900 жртви. Овој човек овој ми е дедо. Има 15 години исечене на парчиња. Значи, над 800 жртви, од кои најголем дел, или над 90% се убиени од бугарската фашистичка полиција и армија. Ова не може да се заборави, но може да се стави на страна, да се учи од минатото и да креираме нова иднина. Но не на начинот како што го креираат некои поединци од вашата држава. За да почитуваш, првенствено треба да добиеш почит. Јас бев се поклонив во Страцин на жртвите во таа борба. Но следната година слушнав навредливи зборови во мојата собствена држава од поединци. Кога подобно мислене в Република Северна Македонија ще отстъпи и ще се съсредоточат всъщност към европейското членство, тъй като с подобно говорене то се отдалечава все повече. Господин Димитревски. Не знам, нали уж правиме усилия всичко това да се преодолее и да може да стигнем до някаква обща оценка. Сега, той на няколко пъти, господин Димитревски, на няколко пъти казва поединци. Това означава отделни личности в България, които обиждат. Официални членови на влада, вице-премиери, кои што никой не ги негираше, ниту
се повика на тоа да ги осуди. Вие се Значи, сетихте 3 господинот години. Каракачанов и Вие еден се куп на сетихте луѓе. 3 години по-късно, след като не управляват, тогава да правите Не това да на ви въпрос. кажам, му го врати Тогава орденот на не се господинот сетихте. Каракачанов в истиот момент, но никој тоа не го објави во Добре, Бугарија. Доби довършете. 2 ордени од бугарската држава, знаете? Разбрах ви. Чакайте да чуем сега господин Филип. Така, отделни личности, да. Каракачанов е, как да кажа, постоянна тема в риториката на техните политици. Той си има свои вини, да се разправят с него. Ако искат да си направят дебат, да си спорят с него. Мен ми се струва, че малко повече копаеме окопа по-дълбок да стане между нас, за съжаление. А кой има интерес от това? Кой има интерес? Кой има интерес? Имат. Ако вярваме на изказванията през последните седмици и на президента Пендаровски, и на други политици, и на Ковачевски, вашия съграждан, нали, от Команово и той. Така е. Така, нали? Някакви външни сили, трети страни, шпионаж някакъв, за шпионаж за и руски служби, за чужди руски служби, говореше президента Пендаровски. Назовете ги тези трети сили и тези външни сили и ясно и отговорно дайте аргументи за това, че те наистина печелят от това наше противоборство. Най-големите губищи от цялата тази ситуация са хората от Република Северна Македония и хората от Република България. Нали сме Мислите македонците и бугарите? Господин Христов, вие също Мислите наблюдавате. македонците и бугарите? най-големите Нема губищи. хора. Има граѓани и има нација. Значи, прво еднаш треба да свати бугарската држава дека од македонец бива само македонец и не бива ништо друго. Ние сме македонци, вие сте бугари. Ве сакаме и ве почитуваме, сакајте не такви какви што сме. Затоа што на друг начин никогаш нема да се разбереме. Зборуваме за Гоце. Јас не го спорам, господинот Христов бил кај мене во Куманово. Сме седеле на концерти заедно, сме разговарале многу отворено на оваа тема. Јас не навлегувам во личното национално чувство на господинот Христов. Но Гоце Делчев е синонимот на македонската борба, еден од современите македонски природбеници. И на крајот, кај почива? Во Скопје. Зошто? Тоа му била последната желба. Зошто не го решила бугарската држава повеќе од 40 години да го стави во саркофаг, да го закопа некаде во Бугарија? Бидејќи сакал да почива во независна Веднага да ви Македонија. отговори обаче господин Филипов. Така, много добре се знаят историческите обстоятелства през 1945 и 1946 година, когато правителството на България, Народна република България, решава да даде костите на тленните останки на Гоце Делчев, да ги даде на новосъздадената Народна република Македония тогава, ако не се лъжа. Много добре се знае какъв е историческия контекст, кои са механизмите, които са задвижили на такова решение. Че до тогава костите на тленните останки на Гоце Делчев са в Македонския дом на Пиротска 5. Тогава вече е имало друго и чуждо влияние. Чакайте сега, господин Христов обаче. Вашата семейна история. Това, което вие знаете. Господин Христов, само да чуем. За това, което той знае. За кое да По кажа? този повод. Защо костите са там? Нашата държавичка никога, според мен, не е имала каквото и да била възможност да изкаже различно мнение от това, което е казал големия шеф. И винаги, България винаги била някакъв сателит. И особено пък тогава. Това е време, в което имах един, за съжаление, почина вече, познат, който казваше, има ситуации, след които ставаш или полковник, или покойник. Няма трети вариант. Това е било казано и целият държавен апарат тогава направил. Така че... Тази грешка, която и до днес дава повод на господин Димитревски да задава тези Може въпроси. мала дигресия, ако ми дозволите? Кратка, 30 Максим, секунди. само секунда да се надвързвам на господин Христов. Аз съм го слушал него и ми е направило впечатление негово изявление, тези дни, които така пак спориме по тая тема, че той и до сега не може да прости на българската държава, че е разрешила тленните останки на Гоце Делчев да бъдат дадени тогава на Скопие. Така ли е, господин Христов?
Или греша нещо в цитирането на... Вижте, аз съм диригент и мога да го кажа от моя лична гледна точка, включително и от тази на семейството ви. Разбира се, аз не мога да гледам в това отношение като държавник. Може и да направя някаква грешка. Защото никога не съм бил държавник, но като човек за мен е много по-лесно да не се случи и е много по-добре да не се случи като миналата година. Миналата година ходихме на 4 май на поклонението. Ние всяка година ходиме, оставяме по едно цвете, тихо, кротко, мирно и си отиваме. Миналата година ние седяхме отвънка, висяхме като прани гащи 3 часа отвънка. Това честно ли е, господин Димитров? Не е честно и не е во ред. И абсолютно ако нещо ви значи мое извинување, јас се извинувам. Во име на постапки на некои господин Димитровски нема де въобще не во секој момент, не само на вас, на секој човек кој што сака да го испочитува ликот и делото на господинот Гоце Делчев, кој што е најголемата личност во современата македонска историја и треба да добие можност. Инаку сакав дигресија, ако ми дозволите. Кратка дигресија. Значи, зборуваме за период 41-та, 44-та, па потоа до 46-та. Коските лежат тука и предходно, велите поголемите сили не дозволувале. Зошто? Официјалната македонска држава преку Федерацијата се обраќа до Сдруженијето, почитуван господине, не до бугарската држава. Тие ги имаат коските. Како што рековте во македонскиот клуб, за тоа постојат и официјални документи и на крајот на саркофагот постои јасна и недвосмислена теза, која што соборците на Гоце ја цитираат, а всушност тоа се неговите зборови. Имате уште многу безброј цитати, но немаме време во оваа емисија да обштеме на таа тема. Но съм сигурна, че историците, когато водят разговори в тези исторически комисии, си показват документите. Никогаш нема историчарите да направат работа. Ако треба историчарите, не дај Боже да лекуваат некого, човекот ќе помине и ќе си почине, ќе си отиде. Значи, ние треба храбро да влеземе во овој процес. На база на реципроцитет и почитување. Това ли е храбро? Това храбро ли беше днес? Ова се подметнувања. Зошто? Затоа што ви доаѓа група на луѓе. Првин, не може никој во странство да ви дојде во собствената држава. Јас доаѓам овде и се однесувам по вашите правила, почитувана домаќинка, и го почитувам вашиот ред и дисциплина. А вие не можете очаквате, да че журналистите, които се спрени на границата, ще дойдат и ще... журналисти не беа спрени. И јас денеска стоя во ред. Не се согласувам со безбедносните мерки. Аз ви слушам, но вие не ме слушате. Журналистите, които отидаха предните дни, са стигнали, но тези от днес не са успели. И колегата ги показа преди малко. Дайте да минем една крачка по-напред. Една крачка по-напред. Значи во делегација и чекав. Християн Пендиков и побоя над него. Трябваше ли да се случва и кой печели от всичко това? Значи, не го познавам момчето, јас го осидој веднаш тој чин. Кој печали? Значи, првично печалат поединци кои што не сакаат добри македонско-бугарски односи. Мислам дека додека Бугарија да се свести со блокадата која што ја прави на Македонија, многу други држави околу Бугарија всушност ќе ја придобијат довербата од македонскиот народ. Луѓе, сватете една работа. Блиски сме, се почитуваме. Пред 15 дена бев на Пампорово, пеев македонски песни заедно со мои пријатели, драги бугари. Значи, истото тоа тие го прават кога доаѓаат кај мене во Куманово, но вие мора да признаете еден непобитен факт, дека македонецот постои. Не можете да велите дека 46-та ние сме настанале кога мојот дедо Ѓорѓе Македонски пред 2 века напишал во црквата дека го земал презимето Македонски затоа што е македонец, а не бугарин, србен или грк. И вие тоа не го признавате. Значи, мора да се надминат тие стереотипи од минатото и да врвиме заедно напред, бидејќи најголем бенефит од евроинтегративниот процес на Македонија ќе го има токму Бугарија. Секој ден кај мене во кабинет се консултанти за европски фондови од Бугарија, од бугарски консултантски фирми. Зошто? Бидејќи заеднички бенефит ќе имаме во реализацијата на прекогранични проекти. Токму ние играме Добре, може ли България да признае всичко това, за което господин Димитровски настоява? Замяна на европейски проекти, които казва той, в общината му има много и искат българи и български фирми да ги изпълняват. Не, според мен това, което така ги изреди, тези две неща на уравнението, които каза, малко са неравностойни според мене, но доколкото сега аз разбирам, той е кмет на един голям град в Република Северна Македония. Втория най-голям град, всъщност. Да, това е най-големата община во Македонија. Да, така. И во моја канцеларија има бугарско знаме и знамења на 9 други држави.
Това е много добре. А това не е случай в други общини. Това е поздравление. Да. Но на зидот го имам Гоце Делчев. Нищо лошо. Во кабинети на кметови во Бугарија го нема. Кај мене стои Гоце Делчев и Христијан Карпош. Бидејќи немам кој друг, тие се мои. Така, И чувство. И тоа не му смета на господин Христов, така ли? Кабинетите Тоа треба да го импонира. стоят Христо Ботев, Васил Левски, Георги Раковски. Така е, ги имате многу ваши природбреници. Вие пак към Гоце Делчев се върнахте. Дайте, че те проблемите не са само там. Не, те не са само там. Айде. Защото вие... Аз съм подготвен да общаме още следните 2 часа. Аз пак ви питам дали във вашия град сте премахтали надписите, на които пише Не, во мојот град окупатор. нема да се премахнат надписите на спомен плочите кај што пишува бугарски фашистички окупатор, затоа што тој бил окупатор, не бил администратор. Значи нас не окупира. Но беше прието подобно решение от Зоран Заев. Вие сте излъчен от партията на Зоран Заев. Не, они може да ме искушат колку сакат. Мене народот ме избира, не ме избира Зоран Заев или било кој друг политички представник. Добре, ние во няма да Македонија премахнете сме уморни надписи. од политички партии. Значи, граѓаните се заборавени. Но онаа што е најбитно и што сакам да ви кажам. Ако се сеќавате во периодот Господин на Христов, окупацијата... обаче, че нямаме много време. Еве, готово, завршувам Добре. тука и нема да се јаваме. Во периодот на окупацијата доаѓаат бугарските војски во Македонија. Тоа го кажува, тоа е свежа историја. Ги чекаат на одредени места и градови со леп и сол и погача. Но видите, ја делат Македонија до групчин. И тоа потврдува само желбата за чиста окупација и припојување на територија. Господин Филипов. До Грубчин я делат Македония, защото оттам започва италианската окупационна зона, оттам започва италианското влияние. Италия е Тие ви там. беа партнери у војната, зашто не се договорите какво? да биде цела? Имате ли същото отношение към съвременна Италия или към съвременна Германия, да ги наричате тях Тие фашистки си и така нататък? извинија, кај нас не се извини за овие жртви никој до сега. Сте биле дописник во Македонија, дали некој официјален политичар се извини во мојот град за сите овие жртви? Не, никогаш. Тоа го бараме. На вратам на Бледскиот мировен договор, што таму се случи Хайде, и што се кажете, договори. господин Христов, кажете как се излиза Зошто от го тази прескокнувате ситуация? сегогаш Бледскиот мировен договор? Господин Димитровски, всичко казахте. А Ѓорѓи Много Димитров? неща Да. казахте. Дайте да чуем господин Христов. Той не може от вас да вземе думата. Искам да кажа нещо хубаво. Аз съм човек-диригент. Много се надявам да мога... Да, и господин Димитровски. Едно от най-милите неща за мен е, като за всеки човек, моята брачна халка дойде от Куманово. Аз си нося винаги при мене, това е моето най-мило нещо. Да знаете, винаги сте ми в сърцето. Искам да ви кажа нещо хубаво. Просто да знаете, това ми е винаги и е от Куманово. Няма място за средни. Аз ги имам истите чувства за вас. И вие това го знаете. Ако почнем с такива мили спомени, аз мога да наредя много такива. Искам само да кажа на господин Максим Димитриевски, че има много роднини, приятели, колеги, журналисти и хора, с които съм другар от Република Северна Македония. Ние никога не водиме такива разговори, каквито сега тук с вас. Ние просто се уважаваме такива, каквито сме. Един е чудесен журналист, другия не знам какво мисли за Гоце Делчев, вероятно мисли също като вас, но има други, които казват, не е точно така, както нашата историография го пише. Има и хора, мене ми се струва, че малко закъснявате с това да погледнете малко назад с едни други по-модерни, по-европейски очи, по-добросъседски очи, каквито, да кажем, добросъседски в отношението към България. Па да видим наистина това ли е, което вашите учебници пишат за тази история, или има нещо друго? И в крайна сметка, кога българите ще бъдат записани в Конституцията? Ке бидат запишани Финал. бугарите во Конституцијата без никаков проблем, кога ќе има реципроцитет. Кога Добре, мојата разбрах баба ви. Бранка во Това обаче Благоев България не град ќе позволява. може да биде Това обаче България не македонка, а позволява. При бугарка. нас няма такива малцинства. Ќе си Благодаря ви најдете много за начин, този барем една разговор. декларација Мисля, на че успяхте парламентот, да ќе видите донесете кај што горе-долу с ќе колко го напредва признаете разговора по македонското.